Здравейте, аз съм адвокат Юлия Данова, вписана в Адвокатска колегия Варна. Работя и живея в град Варна, семейна, с 2 деца. Отскоро имам кантора и в град София. В тясно сътрудничество работя с много адвокатски европейски кантори, включително и извън Европа. Част сме от Канадски институт. Зад моя успех стои екип от талантливи, амбициозни професионалисти, които помагат неотлъчно, ежедневно в моята работа. Избрах правото, за да помагам на другите и да съм в полза на хората, които имат нужда от защита и нужда от правна помощ. Моята мисия е стремеж към справедливост и правосъдие. Историите на моите клиенти, успехът, който постигам в техните дела, това ме кара да се вдъхновявам от моята работа, да продължавам напред и нагоре. Ако имаш въпрос, задай го в коментарите и последвай канала ми за повече информация.